Здравейте, Майнкрафт маняци! Отново сме на линия с може би четвъртата подред сирийка на нашия мулти-хардкор в борбата ни да направим Steam турбина. Парна турбина за ток. Прекалено много машини направим през този период от време, но продължаваме. Виждате, с тези ламаринки и с едни ножици правя за екструдера правя такива 4 стелни стил. Че да вземе. Оф, ето ги бе. Имам ги. Така. Идеме да тестваме дали работи този екструдер, който направихме на края на предната серия. Тук съм го сложил, защото работя на 128 волта ток. Така, слагаме тук тая ламарина. Пляскам тук тия тъпоти да им работят. Чудо! То тъпи струд, екструдер работи. Половин ден го правих. Тъпотия. Дадем, какво ще дадиш? Едно колело. Само едно ли бе? Дай още е. Какво става да почиваме или какво? А, седи. Баси машините. Какво правиш бе, машино? Е, още едно колело, ма. По повечко отиват за... По 4 отиват на колело. Оф, и аз хич не видях. Мислех, че по едно. Какъв съм готен. Направо съм се побъркал с тези глупа и машини вече. Някак. Сега. Да видим тая тъпня. Можем ли да я направим? С тия две колела. Най-сетне. Първата част от турбината. Large Steam турбина. Добре. Чудо. Тези баклуци. Мангазиум, манганазиум. Клиница от баклуци. Ги махаме. Така. Магнезиеви простоти и т.н. Сега направихме след 3 серии Large Steam турбината. Цяло чудо. И колко може. Имплозен компресор, екструдер и какво ли още не. Както и да е. Следващото, което е Input Hatching. Е, стига си ми лагвал бе. Input Hatch. Ай го. И той пак иска от същите зъбни колела. Чай да вземем да понаправим малко. Стомана, че. Гледа за кой да речи тук. Така. Добре. С input хача иска това. Освен input, направо чай да напишем хач. Освен input хач, трябва ни output хач. И той иска две зъбни колела, значи 4. Тия хачове. Така. И maintenance хач не трябва. Динамо хач и той. 6 и output. И другото кое?
Mm-hmm. Просто много хачове. Input, output, maintenance. Просто трябват ни 4 нещица, които всички ти, значи просто всичките машини проблема е бил ясно. Тия зъбни коляла, просто играта на Greek Tech при нас е направена да се правят от екструдера. Той просто на замота много. Така. Еми ще изчака малко стоманата тук да стане зад кадър, защото ще ни трябва 10 на зъбни коляла. Чи повече. И продължаваме нататък. И така, връщаме се след часове чакане на нещата да станат стоманените тъпоти. Какво ще правим сега? Започваме подред всичкото. Input hatch. Input bus. Сега не го знам кое какво е. Той от какво е направено, той от какво е направено. Ми, аз ги знам с input hatch, той input bus не го знам кое. Значи, затова правя си ги както си знам. Input hatch и ги подготвям тук тези неща. Така, тези тиники, това не ми трябва тия буклуци. Сега. Излагах. Input. Хач ми трябва 3. Е. 2, 3. Сега. Ова маринките ми трябва, тъй ли? Че я следим, output hatch. Бе, какво става тук, бе? Какво се е бъгнало тук? Али, output hatch. Какво сега пак няма? Всичко имам, бе. Нещо... Багилин. Един изходящ хач. Така. Едно... Ах, чакай, не тук. Един... Динамо хач. Куно трябва. Е, имам такива. Значи. Е, давай, да. Ко няма, че? Ко няма електрически ключ ли? Как да няма, бе? Има, бе.
свършил му е тук. Ами, така. Ключ. Така. Така, най-сетне едно Динамо хач имаме. И не остана мейнтенанс хач. Ей го, другата тъпня. Какво нямаме сега? Зъбни колела предполагам. Готови сме. Мейнтенанс хач. Хач, мач, бач. Това е положението, марче. Така. Всичко го изтриваме. Слизаме надоле. Надоле. И започваме да строим тапнята, защото работата ще гръмне скоро време. Ето виждате, 700 градуса. Толкова часове правят тия машини и дни. И едва са се дигнали до 700 градуса. Ами те са дигнали, ми те са свършили, бе. А защо, бе? Ама не така, бе. Кол. Давай ме тук такъв кол. А ви тъпа игра. Добре, се прави за секунди. Така. Къде ще сложим тази машинария? Чудя се. Тия глупости тук ги разкараме. Стига такива глупости тук. Достатъчно сме правили бокуци. Сега започваме да строим най-важната машинария за сега. Сега мога ли тъпите ябълки да ми се пречкат? Може сега малко. Тъпия коматит.
Така. Започваме с машинката. Чудо са къде, обаче колко клетки тук е. Сложата е. Так, так, так. Така, е, тук ще я сложим. Започваме тук. Машината се прави с... Ей така. Оп, тук едно повече сложихме. Айде бе. Да, добре. Горе слагаме така. Сега, това е едната част. Polar Steam турбината се слага отпред. Добре, някой ако можеше да ми каже да не слагам тая буклукщина. Така. Това е. Виждате, промени се структурата. Тадам, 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 тадам. Ето. Вижте колко грешки дава. Steam турбина, не знам какво липсва, не знам какво липсва, хиляди глупости. Така, започваме да слагаме разни работи. Динамо хач. Динамото се слага отзад. Добре. Отстрани. Слагаме. От тази страна слагам един input hatch. И от таз. И от таз. Сега, преди време, 2-3 серии, може ли някой от вас да си спомня, направихме едни помпи. Помп модуля. То трябва да направим така. Хоп! Уф, не с тебе, с помп модула. Хоп! Натискаме с десен бутон един път и виждате намаля. Натискаме един път десен бутон. Оп, замали. Хоп! Така. Помпите ги сложихме сега. Тук. Maintenance hatch и output hatch. Maintenance, естествено, ще бъде тук за поддръжката. Така. Добре. Така, добре. Ето виждате, отваряме турбината, колко много грешки, а другото, output хача, го слагам тук. Така. Да видим его. Добре. Машината е долу-горе сглобена. Това представлява Large Steam турбината. Сега. Тази турбина, за да я захраним... Оооо, тук кой ще сложи тук тази тъпня? Хоп, готово.
Ето. Липсват тръби, не знам си кога, не знам си кога, не знам си кога, хиляди глупости. Почваме да я оправяме. Качваме се тук горе и слагаме не това. В тази случай слагам тази стъпня. Слагаме, взимаме тези тръби и започваме да прикарваме тръбите за парното. Така. Сега, обаче има една много голяма тънкост тук. Тия модовите на GreekTech са баят сложнички. Оп, не тъй. Тези тръби тук сега ще ги счупя. После ще покажа да е тънкост. Сега първо да сложим малко тръбите, да прикараме дизайна, после ще ви покажа за кой иде реч. Сега тази тръба. На къде ще ходи? Отгоре, това е ясно. Едната трава май ще сложим и правилно. Едната тръба. Другата. Слагаме така. Едно нагоре. И тръгваме да слагаме още. Голяма досада са тези тръби. Така. А така. Що така е? Ай, ще ги вържим те. Тинаш ще ги махнем после. Да бъде малко по-прибрана структурата. Да не се пръскаме толкова. Добре. Така. Сега да видим и другата страна. По едно ли само? Да. Второ. И тръгваме нагоре.
структури така. Ех, да му са не види. Този хова ремонт, защо не мога да го включа, е? Не мога да го включа, за да и подскачам като лут. Трябва да имам още, бе. Още малко такива тръбички няма, бе. Имам 10-на точно. Ще ме стигнат. Браво. Така. Слагам тази трава така, тази така и тази така. Еде, не. Сега, другото най-важната част в тази задача е да се... А, ти какво правиш? Така, добре. Тука долу се пипа, с десния бутон се слага така. Обаче сега да видим дали имаме отвърка. И с отвърката в помпата. Чат импорт. Видяхте ли в долна ляв край как ми изписа импорт? Това е страшно важно. Да му са не види. Махаме го той. Слагаме другото. Фи, да му са не види. От долния край трябва да се сложи отвърка импорт. И тук сега в долния край отвърка импорт. Когато се направи с тази помпа, фактически тя запълва моментално целия сектор с, по този начин всичко с пара, а не постепенно, с което се намаля лага и дебита и всичко остава, моментално се запълва. Просто с тия помпи. Всичко става максимално бързо. Сега, ух, тази глупост тук. Сега, да го разкараме тия буклуци тук. Много важните неща следват тук. Както знаете, в предната серия, чай да видим се тук, как е. Сега отиваме горе и се качваме. Тук имаше една купчина инструменти. Те не напразно ги правихме тогава с цяла серия. Скрил трев имаме. Ето тук е един паялник, чук. Кози крак, пак чук. Така. Освен това, тук има едно нещо, ай на първо време, ротор. А, не тук. Това е единственото, което не съм направил до сега. Ще го направим и после ще ви обяснявам и за него. Сега ще направим този. Ще го направим, ако можем да го направим. Скрю дрейв.
Бе, със всяка пила става, бе. Кубищо ли? Айран фа... Ааа, пила бе! Оф, аз слагам отвър като трябвало пила. С пила, гума, въобще, за кого говорим тук? Малумна работа. Така. Някакъв друг турбин. Не. Добре. Roll Carbon Mesh. Карбон дъс в wire mill-а. Чай да им дали имаме карбон. Его е. Гледай колко имам от това нещо. А това в кого беше? В компресора. Имам сумати от тия бакуци. Ах, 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 ах. Неподготвен този път бях. Ще ги направим. Ротора ще го направим през това време тогава там, няма проблем. После. Сега да отидем да ви покажа другите неща, които са много, много важни. Тук въобще тъс машина е толкова сложна. Всичко, значи задължително нищо не трябва да има минимум 3 на 3 на 3 клетки, иначе не работи качествено. Първо, турбината. Това първото. Второто, което е, виждате тук едни хиляди надписи. Влизате първо тук в не output hatch, в maintenance hatch. И какво правим първо? Удряме, слагаме един. Ето тук трябва да видим какво пише. Инструмент. Добре, слагаме всички инструменти на куп. Или първо един паялник да видим. Слагаме един скрюдрайв, един стилхамър, слагаме един чук такъв и един такъв. И гледаме всичките надписи са изчезнали. И какво пише? Steam, турбин, трън-дрън. Така, трябва да праснем турбината с гумения чук, за да тръгне. Така, обаче за да тръгне с гумения чук, първо трябва турбината да има ротор. И сега се мъчихме ни да правим това. 3. Още ще няма ли да има да стана 2? Carbon plate. Той прави, ама бавно ги прави, викаш. 4. Още 4. Iron пилата. Али мога да е направена през това време? Добре, една пила да ставим там да има. На финала сме. Сега да. Пасротора ми едно друго.
МФСУ. Така. Не ти бе. А, аз го имам и това имам. Добре. Ко правим сега? Търсим и такива тъпни да направим. Както виждате, има няколко вида ротори. То се за релкрафтските турбини. Ще направим и такъв, и такава турбина. Бронзовите турбини, виждате, ефективността е 60%, но издържат много. 15 000 там, някакви единици. Стоманените ефективността е 10 000 единици, но издържат повече, 80% натварване. Магналиум 100%, 10 000. Пак, те са много добри. Тънкстина 90%, но страшно голяма издръжливост. И карбоновите, които сега правим, издържат, виждате, много малко, на ефективността им е 125%. Което е много добре по принцип. Така. Едно, две такива, 4, 2, 6. Още две не трябват. Дали има готовност това нещо? Добре, бавно се печата ми и не направих 5 компресора и аз малко умника. Нищо, ще станат. В общи линии сме на края на това нещо и като направя, аз освен това имам и не други. Ей, тия термални генератори, аз защо не направя тях малко, да сменава ние другите, да направя наистина ефективна работата с енергията, за да мога вече да обърна внимание на сериозното производство. Ще правим корита и тем подобни глупости. Все пак 4 серии правим и с газова турбина, която е почти готова да работи. Виждате, тук сме взели поялника, като го сложим, е взел от това нещо, което е тинола за поялника. Ето и карбон. 3, 6, 7, 3, 10. Време, колко ми трябва още 8. Да, последно. Последно ми трябва от тези и сме готови. С това. А другото какво беше? Да не беше някакъв гумен. Така. Другото какво беше? Iron Gear. Е само такъв модел Iron Gear. Защо да не може такъв? Я да видим. Готово. Имаме турбина за помпата и отиваме отдоле. Така, отваряме и слагаме турбината. Сега, вижте какво пише. Steam турбина трябва да се прасне с гуминият чук по главата, за да се стартира. Ако не е тръгнала, взимаме гуминият чук, десен бутон, прас, машина. По принцип, тук трябва да почне да се върти. На моята графиката е развалена ли, не е ли, не знам. Обаче, я се праснах, обаче аз гледай какво съм кухалейка. Не сложих тока. Сега, да сложим тук едно МФСУ. И да видим какъв ток дава. Mm-hmm.
Така. Пара имаме ли? Чакай бе, виж какво съм. Чакай, тук трябва да сложим също чат. Само че с отверката. Чат. Импорт. Взваме тук. Нежничко. Чат. Импорт. И горе. Трябва да дадем на тези тръби. Виждате какви са сложни грек тези тръбите. Импорт. И сега пак. Тряс. Тряс. И какво ти стана? Що не вървиш, ме? Така, мисля, че нещо бях забравил. Сега трябва да сваля. Ех. Така. Ще сваля това нещо. Мисля, че тук помпата трябваше да се сложи на импорт. А, ето това е проблема. Дрейфа тук на импорт. Я, сега да видим. Малко нещо не тръгна ли? Не. Така. Трябваше ей тези неща тук на импорт. Да не ма занимава тук играта века. Да. Трябва да разкараме това нещичко. Както и да е. Това го знаем, че вече на импорт трябва да е. Спорт, импорт, така, така, така. Експорт. Импорт искаме, да. Но трябва да няма их една, още едно стелен стел ми трябва. Общо взето сме готови. Машина, турбината тръгна. Пайп. Абе, къде пишеш там пайп, бе? А, ето е. Няма се. Ех, като взимиш тъй да направиш, че направо полудя.
Клоняваш бе тъпа тръба. Няма ключ. Има ключ. Не, го два ключа има. Дай една трава. Аз се разправям с тебе цял ден аз. Трябва да работи вече. Ето, running perfectly. Турбината работи перфектно. И сега трябва да видим, че дава, може би трябва да дава вече и ток. А, ето, виждате колко бързо е качила 4 милиона. Докато се замотам да пусна третата с парата. Ето, това е вече. Ето, това е работеща, сериозно работеща турбина. Така. Вече имаме качествен ток. Така, аз мога ли да го завъртя това нещо тук надолу? Добре. Тока нататък. Добре. Най-важното нещо е, че видяхте как се работи, как се прави тази трудна, гадна и сложна турбина. 4 серии ми отне да я направя. Заедно с всичките други машинарии. Общо взето. По-бързо качва тока. 6 милиона качихме вече. Турбо турбинката ни. Това нещо тук ще го махна, защото ми пречи на организацията на мероприятието. Така. Еми, с това смятам да приключваме вече тази серия. Видяхте новата ни турбо турбина. Никакви черкалъци не трябва да се слагат отпред пред нея на квадратчета 3 на 3 на 3. Нищо. Забранено е. Не работи иначе качествено. До нови срещи в следващият ни епизод, в който вече ще започнем малко по-лесния нещица. Стига такива сложноти, ляколко серии, почивка от сложни машини. До нови срещи!